Вие знаете, че на национално ниво ние вече заявихме, че 2,5% е необходимото усилие, което нашата страна като военни разходи трябва да направи, за да вървим едновременно и модернизацията, и да се реши въпроса с некомплекта в въоръжените ни сили. Така че господин Тръмп в първия мандат има огромна заслуга да имаме 2%, това, което почти НАТО го постигна. Отделни страни, мисля, че тази година ще достигна 2%. Сега 2,4% мисля, че е постижимо и е необходимо. Това, което наблюдаваме в Украина, се диктува от Русия. Русия е агресора, зависи каква ще бъде политиката на руското правителство и доколко то ще се вслуша в новите приоритети и стратегията, която Тръмп ще приеме. Нека да се формира екипа на президента Тръмп, нека да чуем неговата геополитическа стратегия и тогава можем да коментираме, но това, което е сигурно, войната няма да спре в един миг от момента, в който президента Тръмп стане президент. Това ще бъде дълъг политически процес, външно-политически, дипломатически. Никой не желая тази война да продължава. Въпросът е как ще завърши. На принципите на международното право, спазване териториалната цялост на държавите или в нарушение на устава на ООН. И аз мисля, че в това отношение международната общност е единна. НАТО ще продължи да подкрепя Украина, това е сигурно. Господин Запрянов, един допълващ въпрос към днешната дата. По-късно днес е планувана премиерата на териториалната постановка, наречена човекът оръжието на Джон Малкович. Десетки български интелектуалци, общественици, Съюза на българските писатели и организации на българите в чужбина са против това и призоваха ръководството на Народния театър Иван Базов да отмени постановката, защото тя накърнява достоинството и паметта за загиналите български войници в сръбско-българската война. Каква е вашата позиция? Това е едно културно мероприятие. Министерството на отбраната няма отношение. Даже и това мероприятие не е свързано с пиесата на Малкович по никакъв начин. Ние трябва всяка година на тази дата наистина да почитаме княза и това го правим и ще продължим да го правим. Моя коментар е следния. Героите в тази война не са само хората в униформа. Отидете в селата, аз бях скоро на Горголят, на паметника на Майка България, тъй като там ще инвестираме 152 000 тази година с общината в Сливница, до година още 160 000, до година ще честваме 140 години на тази война, ще бъде национално мероприятие, випуска на военните училища и академията, ще се казва Сливничко-Драгомански до година. И в тази война геройството на капитаните и на българските войници е допълнено от геройството на местното население. Местните хора там, отидете и питайте, още помнят потомците как техните деди са подпомагали българската войска, а на Горголят дори са били готови с брадви, вили и сопи да се включат, да помогнат на отряда, за да спрат настъпващия противник. Това е българина, който може би е обект на пиесата, нали? И не искам да коментирам. Ние трябва да даваме почет и на войската си, и на нашите деди.